You're so beautiful. Thank you. Okay, this is my next mode of transportation. So you're gonna take me to the metro, right? Woohoo! Hello! Yeah, life is good. And anybody I ask, everybody helps me with my questions. The beautiful people of the Philippines, right here. Hello! Hello! Why is he coming towards me? You said he is a good cow. What's happening? Hello, little baby. Hello, hello. Oh, little baby, very shy. Yeah. Коничива! Аз съм Росен Андрей Охеда. Обиколил съм 155 държави. Стъпил съм на 7-те континента на планетата. Okay, madhouse. With all my luggage, eh? With me. And a little craziness. Днеска ще ви разказвам за пътешествията си из Азия. Почвайки от Филипините, Тайван, Япония. Филипините са вторият в света по големина архипелаг. С около 7000 острова. Това е държава кръстена на испанския цар Филип II. Държава, която има население над 100 милиона, от които 80% са католици. Това е единствената държава в Азия, която мнозинството на населението е християнско. Това е държава, която има също втората по дълбочина океанска падина в света. Падината Минданао с дълбочина от 10497 метра. Столицата на Филипините е Манила. Това е най-гъсто населеният град на света. В самата столица има 1 700 000 жители, но в мегаполиса живеят над 11 милиона жители. Интересен факт е, че Бруно Марс е наполовина филипинец. Това е един от любимите ми певци. Знаем,
знаем, че кариокито е изобретено в Филипините през 1975 година. Big time. Valentino Rossi in the Philippines. На Филипините се говорят над 120 езика, от които официалният е тагалог и също така се говори английски. Почти всеки филипинец умее да говори английски. Това е държавата, която има огромна част от населението и работи в чужбина. Hey gangster rappers. What's going on? What is that? Buffalo? Buffalo soldier. Came from Africa. Do they attack? No attacking? No. No? They're good? They are good cows or bad cows? Yes. Yes what? Beautiful name, but my name is Ahoy. Ahoy. Ahoy, yeah. Oh, that is like hello in Czech Republic. Bebot, Bebot, Bebot. Filipino power. NBA. This is the land of Kobe Bryant. Моите пътешествия из Филипините ми отвориха очите за нещо, за държава, която не бях предполагал, че е толкова красива. С острова Палауан, който за мен е един от най-красивите острови в света. Около северната част на Палауан е намерена преди повече от 50 години най-скъпата перла в света, която е тежала над 6 кг и е струвала над 40 милиона долара. No comment. No comment. This is it. Very nice. It's beautiful. It's beautiful. This is my neighborhood now. And this is 30. This is my little baby. Little baby. Little baby. 30. Steven Spielberg Young filming this. It's a movie about food in the Philippines. So this is a burger from local cow. Beautiful, it's perfect. And this is future Bill Gates playing on his electronic game. And look at the view that they have. Not too bad. You have to try everything. Anthony Bourdain. You don't understand anything, Anthony. Okay, this is my lunch place. Everybody is very nice. Everybody is amazing. The food is good. So, here we go.
some rice and some fish and more fish coming now. The best food in the Philippines. Number one. This is another proof that I bring luck to people and businesses. Check it out, I was alone when I came here. There's nobody else. I see it 5 minutes later. Bradley and Manny Pacquiao, 12 rounds. Decision for Manny Pacquiao, the king of the Philippines. The future president. Congressman, right now he's a congressman, right? Viva Manny Pacquiao, vote for Manny Pacquiao. And also vote for Cheese Escudero, vice presidente. Едно от невероятните ми преживявания в Филипините беше гмуркайки се в Ослоп и Донсол с китови акули. Акули, които това са най-големите риби на света. Те достигат до 14 метра и 30 тона тежест. Това са риби, които устата им е широка 2 метра. А и в едно от тези наблюдения на китови акули, аз се хвърлих в едно място, в което като паднах, се снижих около 2-3 метра под водата и в същия момент гледам акулата директно към мене идва с отворена уста. Китова акула, която е не от най-големите екземпляри, но да речем е 7-8-10 метра и е с уста 1,50 м отворена срещу мене. Веднага изплувах нагоре, тя мина под мене и след това плувах паралелно с нея. Макар че много бавно те се движат, за нас хората е много трудно. Аз, макар че бях с плавници, трябваше с всичка сила да педалирам и да съм под вода, за да мога да се движа с нея. И се движих с поне едно 10-15 минути до китовата акула, наблюдавайки на една ръка разстояние от мене. Welcome to my room in one of the most beautiful places on earth. It's the place where they're filming. They're filming Survivor, you said? Are they filming Survivor here? Yes, sir. Yeah? In Gota Island. In Gota Island. Okay. There's a Gota beach also, right? I think Gota is This is the place where Survivor is gonna be filmed. Yeah. Survivor. These people have no clue what surviving is. Oh, here we go. Survivor, Denmark. And Survivor, Slovakia. And actually, this is the place that they build their own little stuff here for the girls. Boring. Amateurs over there. This is the real survivor. The professional one. I'll teach him a lesson one day. Okay.
I'm in a jeepney in Legazpi city. Hello, it's with the beautiful people of the Philippines. So, hello from the Philippines. Right there, the big volcano, the amazing one. Wow, Mayon volcano. Okay, we are about to disembark on an amazing journey, and the most perfect volcano in the world is the volcano Mayun. And here we go with my amazing guy from the Philippines, the country which Manny Pacquiao comes, the guy that just beat May, not Mayweather, but Bradley. И в момента, в който бях отишъл там, отидахме с такива АТВ-та. Private tour, guys! Private tour! И времето беше перфектно. Невероятен ден да си изкараш с АТВ около реките и морето, което е точно под вулкана Маюн. Terminal. I'm going to the terminal. Terminal. Nobody wants to go to. Nobody wants to go. Nobody. How come? Only big money waiting for big money. Okay. Thank you very much. Okay. They see me looking like this and they don't want to do business. I don't blame them. Тайван, с столица Тайпей. Това е един азиатски остров, на който националният спорт е бейсбол. И малко хора го знаят, че това е единствената страна, която може да се противопостави на трите други бейсболни сили. Куба, Съединените щати и Япония. Те са четвъртата сила и между тези четири страни по принцип световното първенство се разиграва. Тайван е държава, която не е призната от всичките нации в ООН, в Обединените нации.
Това е, по някои статистики, света е с 196 държави, а по други е с 193. В листата, в която е 193, не включва Ватиканът, не включва Косово и не включва Тайван. Така че има малко разногласие за колко държави точно в света има, но повечето листи дават, че е листата на държавите в света е 196, по която и аз се водя. Япония. Токио е един от най-скъпите градове, но ако искаш да останеш в центъра, където е повече купона и точно в района Ропонги и Шинджуку и Шибуя, трябва да си намериш капсула хотел. Това е единственото място в света, където капсулата хотел е нещо нормално срещано. След това има други държави, които почват да копират капсула хотел, но тя е оригинално идва от Япония. Това са като малки ковчези, които струват от 35 до 45 долара на вечер. И интересното е, че там влизате на един етаж, в който трябва да си оставите обувките, после трябва да се изкъпите, да си вземите халат, който те ви дават, да си оставите дрехите в един локер и да отидете с халата, изкъпани с тяхни чехли, да отидете в другия етаж, в който са, например, капсулите. Има етаж за мъже и има етаж за жени. Ползва се много от бизнесмени, например, защото им е по-ефтино да останат понякога в капсула хотел, отколкото да си хванат такси късно вечерта, ако се прибират от бар. Интересното е, че няма смесени капсули хотели. Което е малко тъжно, но такива им са традициите на тях. Това беше една от държавите, която ми беше най-трудно да комуникирам с красивата част на планетата, женският пол, защото имаме малко различни виждания. Но там пък се запознах с невероятни момичета от Русия. Като влезнах в един бар, гледам няколко рускини с япончета си приказват. Отидах до тях, заприказвахме се и те момчетата си тръгнаха и ме оставиха с тия 4 момичета и си направихме голям купон. Япония е една много интересна държава, в която трите града, любими града на мене сами, Нара, първата им столица, в която има сърнички навсякъде из града, Киото, която е пълна с храмове, това е един от най-невероятните градове на планетата за мене, Киото, това е моят любим град в Япония, и естествено Токио. Но има проблем в Япония, че има над 1500 земетресения на година и това доста стресира хората. Макар че те са страната с най-много столетници в света на глава на население, те са с 50 000 столетника в момента. И средната възраст на Япония, която е най-висока в света, е над 83 години.
Естествено, ние всички знаем за точността на японците, но те преминават всички наши очаквания. Това е страната, в която средното закъснение на влака е 18 секунди. Представете си колко са точни. Те имат също един елемент, който много други държави може да им завиждат. Това е страната с много ниска безработица, 4%, и страната с най-високо образованата държава, почти 100% е образованието на хората в Япония. Един проблем има в Япония, че в същия момент, може би поради напрежението в тази гонитба за развитие, основната причина за смърт на младежи от 20 до 44 годишна възраст, в която попадам и аз, самоубийствата в Япония. Това е много интересен факт, защото явно те не могат да се справят с напрежението. Затова ми беше на мене също малко некомфортно, когато бях там, когато видя, че се връщат във влаковите и заспиват по влаковите. Казват, че е престижно да заспиш на работата си, защото това по такъв начин ти доказваш, че си много ударен на работата си и си много трудолюбив. Но нещо, което ми направи впечатление, че постоянно мислят за работа и постоянно работят. Все пак в живота ние трябва да се забавляваме. Мисля, че поради тази причина не бих изкарал целия си живот в Япония. Иначе има много интересни неща, които може да правите. Например, да отидете в квартала Ропонги в Токио, който е купунджийски квартал. Там е 24 часа нон-стоп дискотеки и купон. След това може да посетите пък някакъв много старинен храм, на който е живял някакъв си невероятен самурай. Така че е интересна култура, която е миксирана между старото и новото. Те са старото поколение много държи на традиции, а новото поколение напълно се е вляло в глобализацията. Япония се намира на този кръг Ring of Fire в Пасифика, в който е вулканичен. Поради тектоническите плочи, на която Япония, има над 200 вулкана. Също така ми направи впечатление, че много е озеленена, много зелена е държавата. Тя фактически дават, че над 70% са планини и гори в Япония. This is a bad boy behind you. Пожелавам на всички млади поколения да имат любознателността не само да гледат тези държави от телевизора, а и да отидат и да ги посетят. Обичам!